И здравейте хора, аз започвам да е днес с Марко. Да, Това Марто. е един сервер, на който ще правя ревю. И както разбрахте за клавите тук, що ви влизат, това е... За кибик кандидатура, нали? Да, кандидатура за Биткрафт, нека да започваме, защото явно няма да ни приемат. Това е едно хотелче, най-цивилизовани надпис, няма да избяга нито... няма да Че си почвам на моя клип. нито един човек, който влезе тук, няма да се обиди нещо. И какво става хора? Аз съм Марто Пацбелие. И това е кандидатурата за Кибиккрафт. И както сами виждате, не съм на монтана и заради това не ми прекува и заради това не снимам. Там, ето, това е рецепция. Да. И тук сме флашпейн. И ето тук седи човек. Да. Тук е чакалнята, ако има дълга опашка да не стоите. Идвате. Почакай. Другата стена е същото. За това да продължаваме направо нагоре. Качваме се по тези стълби, които не са домислени. Да. Та. Ето така, минаваме тук и сме на... идваме ето тук, сме на балкон. Ще ви виждам някакъв катици. Това е един хотел. Сега ще ви го покажа целия. Ето, стаите не са обзаведени, не са мънички. Смисъл, на нас не харесва да се живеем скромно, ще се кажа, с малки неща. От малки къщички, за това не съм го направили широки. И ето Да. тук са президентските апартаменти или аглите на кокала. Да. Това е, тук са резиденции. Ако чуете защо ги... тук също. Ако чуете защо ги наричам аглите на кокала, сега ще ви покажа. Това тук са стаечки, както виждате. Ето, да, доста са теснички, но ние така обичаме да си живеем скромно. По-големите стаи са за по-големи богатажи, иначе общо и от другата страна е по същия начин. Общо 8 стаички, което смятам, че е достатъчно. И ето това са аглите на кокала, защото както виждате, хотелът прилича на кокал. Не беше замислен, така ми така се случи. Да, ето както виждате. И всичко сме го строили заедно, в смисъл не един е да строи едно, а друго. И затова кандидатурата е, нали, опита. Ето Да. Сега ще ви покажа, това са къщички, които също сме ги строили заедно. Ето едната, вижте я изцяло. Сега ще ви покажа другата. На мен лично ми харесва, ето, отвътре, обзаведенки, такива малки. Ето и още една, която е съвсем близо до кулите, която мисля, че и да, тук тя не е обзаведена, но нищо. Ето както виждате дизайна и... И така, нека да обясня за кулите, хората отхвърли, само се слушат. Да, ето често, това е... Какво го издаде, бе? Много тъп. Така, това са две напълно идентични кули, с едното нелче по средата. И само едната има вход, защото забравихме. Ето една постройка. Така, малко често трудниче. Съвсем малко. И ще ви покажа едни войници след малко. Ето, тук е също. Ето една постройка, която е доста добре се получи. Да, на мен лично ми харесва. Мисля, някой я измисли. Това е надписът. Ето. На 4 етажа. Ето. Тук има две семейства, или там не знам, които се бяха загубили и ние ги прилетихме. Ето Big Power. Има и двама от тях са войници. Ето ви, един е от тук, другия е друг. Едно с шапка и тук е Ник и Пъчо Ард. Чай. Ник и Пъчо Ард. Добре, така, ето го и дизайна на самата постройчица. Нали, както виждате, импровизация. Хрумва ни отведнъж, просто развинцено. Вече към въпросите. Значи на колко години сме и двамата сме на 11. Според мен това не е важно, но щом ме като въпрос. Двамата общо имаме
38 сабскрайбера. Да. 40 направо да го кажем. Да, и двамата имаме по един личен профил, имаме един общ профил и нали имаме смисъл, нали ще ви помогнем да се развие серверът, макар и с малко. И ето, Да, това беше. м, аз ще покажа само така външно. Ето една кашчица, която много добре се получи. Марко построи по-голямата част. Мисъл, аз я направих само така черното и от един цвят и той тук за това го довърши. Да. И Както виждате, ето го самия дизайн, не е кой знае какво. ето тези семейства. Мисля, че ги бях видял в един клип на Ник, така че Ник, ако ги познаваш, моля ела ги приети, защото на нас не срещат. Да. И сега е време да ви покажа последното нещо, което аз не показах отвътре. Което сме го стрели двамата много време. Да, много време ни отне да построим. Хотела ни отне да построим много време и кулите също. Така отговорихме на въпросите, всичко ще го има в описанието и до